Атрактивна търговска оферта, съчетание на сигурност, рентабилност и прецизност. Това е предложението на BASF за сезон 2018, което получиха фермерите на техническите срещи през февруари. В Пловдив, няколко стотин фермера от Южна България имаха привилегията първи в своя регион да научат новините от лидерската компания. Ясни са топ продуктите. Фунгицират от ново поколение при Аксор. Pulsar Plus в слънчоглед за технологията Clearfield Plus. Pictur и Retengo. Силна и икономически изгодна растителна защита за земеделците, които се целят високо. Това, което мен много ме радва и моите колеги, разбира се, е лансирането на първия фунгицид за житни култури, комбинация на SDHI и стробилурин при Аксор и много добрата оферта, която имаме за житни култури, 10% бонус пакет за всички колеги, които решат да заложат на продуктите на BASF. Два продукта или три продукта, комбинирането на тези продукти според условията на полето, според проблемите, с които искате да се справите на полето, с една добра промоционална цена. Другите култури, Pictur, това беше първия фунгицид в България, комбинация на SDHI и стробилурин. Ние продължаваме да се гордеем с този продукт, защото той е безспорен лидер в контрола на склеротиния в рапица и в слънчоглед. Имаме и по-икономична оферта Retengo, която е, това е мултикроп фунгицида, единствения, който е регистриран и в нахуд в момента. Бих казала, това е фунгицида с най-много регистрации в различните култури, с който много успешно клиентите ни, земеделските производители могат да се справят с сериозни за контрол болести. Pulsar Plus, това е много съществен част от слънчогледопроизводството в България, Clearfield Plus технологията, която, както каза Матиас Фенинг, е еволюция в развитието на тази технология. Много съществено, както всички вече, които работиха с Clearfield Plus технологията през 2017 се убедиха, това е една технология с хибриди, които са по-устойчиви, с много добър добивен потенциал, много добра масленост и за тези Clearfield Plus хибриди и тази еволюция в хибридопроизводството Pulsar Plus безспорно е най-добрият продукт. Ние показахме на презентацията, това е пъзъл, за да се постигнат добрите резултати. Clearfield Plus хибриди с Pulsar Plus. Същественото за Pulsar Plus е неговата пластичност. 120 до 200 мл на декар, изключителна гъвкавост на продукта, която може да постигне както прецизното контролиране на плевелите, които са на полето, така и може да постигне и много добра цена, в зависимост от, както казах, проблемите, с които трябва да се справят колегите на полето. Нашето послание към българските земеделци. Ясно е, че когато отглеждаш много декари, цената на продуктите е много важна, но за нас качествената и добрата растителна защита и качественото опазване на други вложения, които вече сме направили на българските полета, е много важно да тръгва с прецизния избор на продукта. Много е важно човек да подбира продуктите си според техните качества, но за да направи това добре, трябва да познава проблемите на полетата и трябва да познава много добре качествата на продуктите. Факт е, че на българския пазар в момента има огромно разнообразие от продукти, и първия избор, както казах, е в качеството на продукта. Втория избор вече идва и в цената на съответните продукти, но отново това се определя от потенциалите на полетата. Така че, уважаеми колеги, пожелаваме ми много успех през тази година, пожелаваме добри климатични условия, защото те винаги са важни за крайните резултати, а това, че вие правите интензивно производство или по-голямата част от вас, цифрите го показват. Дано и природата се е с нас и през 2018 година да направим нова крачка в развитието на интензитета на българските полета и да постигнем по-високи добиви и по-добри резултати. Благодаря.